Къде не е моята страница? Жив и здрав. Нашите владеци на Европска Федерация. Нашия владик на Федерация. Търкава не ме дойдем там, ще отиме директно в... Къде е това? Съм 5 църкви на света бяха. Едно тук, едно в България. И... Реставриране на тази манастир и тази църква. Е така. Да не бил си. Моджал. Дай го отгоре. Магистралата тук, тогава ще... Направяме първа коп. Хайде, Бобче. Бала ви много! Да ми е, Бобче!